че лица назначени от президента на републиката ще започнат да освобождават високо квалифицирани кадри от МВР, сегашните заместник министри на колегата Демерджиев. Тоест, решението е взето колективно от мен и от тях за назначението на някои от тези регионални директори, например на ректора на РДВР Пазарджик, директора на РДВР Хасково, извикали са още няколко ръководители на дирекции областни в страната. Все пак Демерджиев е министър в този кабинет. Същия отговор. Аз разбрах, че няма смисъл да знам на който да била повече. Да устроят така България, както те смятат, защото те ще живеят утре в нея.